Какво става, хора? Днеска се намираме в историческия парк. Има изложение на автомобили с български мотиви, но на нас това не е интересно, защото сме дошли тук специално за да снимаме едно видео с Тофрен Такар, един тест драйв на Volkswagen ID3. Накарахме се с Ванко. Давай. Много добре днеска. Много добре беше. Да ви разкажа една интересна история сега. Едно момче ма моли за снимка така, нали, като бях излязъл в града да покарам. Викам, давай, няма проблем, ще се снимаме. Снимаме с него. Нали, там мина някакво известно време, аз съм вече на коренно различно място и момчето пак идва. Намирам от някъде, пак идва при мен и ми вика, може още една снимка, защото без да искам изтрих старата. Викам, давай, правим, няма проблем. Малко чудно ми стана как ме намери, ама нищо не му казах. Минава още някакво известно време, аз съм пак на коренно различно вече трето място. И момчето пак от някъде се появява и ми вика: ай, брат, най снимка стана много размазана, може ли още една? Чакай, бе, за трети път, вече не е ли съмнително? Е, да, и аз такъв стидя, какво, как ме намира той момче, какво се случва? Направихме снимката и го питам, ай, човек, ти как ме намираш? Следиш ли ме? И той вика, не бе, не те следя, за кой ме да те следя, аз да не съм някакъв вод. И аз такъв, еми хубаво, откъде знаеш къде съм? И той, е, имам тя IP-то и ти гледам локацията, ми вика. Смятай. И човек, аз такъв се чудя, какво да правя, какво ще кажеш, какво мога да направя в такава ситуация, как да скрия IP-то, брат, да не мога да следят локацията. Има едно много добро приложение, което използвам, ти го препоръчвам, Surfshark. Който е Surfshark, Иванко? Surfshark е виртуална мрежа, която защитава теб и личните данни от неприятни хора. Да, общо взето. И какво представлява? Общо взето, доколкото разбирам, значи ако се вържа към някой публичен Wi-Fi, искам да платя с карта, по този начин човек те не мога да ми взема данните, нали? Да. Мога да съм защитен. Няма да ми използват личната карта да ми точат сметките. Точно така, и това защитава теб и личната ти информация и можеш без проблем анонимно да използваш всякакви тип Wi-Fi мрежи на публични места. А знаеш ли какви са предимствата на Surfshark? Доколкото разбрах, като използвате Surfshark, от един акаунт може да се вържете към неограничен брой устройства, т.е. аз с моя акаунт в момента мога да издам акаунта на Ванко, той да си го ползва на неговия телефон, на лаптопа вкъщи, компютъра, на телевизора, на каквото се сетите. Точно така, плащаш един път и се вързват с целият ти блок. Между другото, също така, знаете, че аз съм много голям фен на Netflix-а, много обичам да гледам Netflix, но понеже сме в България, нямам възможността да гледам абсолютно всички шоута, сериали и филми, понеже някои са заключени само за Америка. С два клика просто се озовавам в Америка, отключват ме с всички сериали и си седя вечерта, чилвам си и си гледам просто филмите, до които досега съм нямал доста. Как се озоваваме в Япония толкова бързо? Ами, е така лесно. Два клика по-късно от Америка се телепортираме буквално директно в Япония. Yes. Ядем суши. А като цъкнете линка в описанието и използвате промокод SOM8, получавате 3 безплатни месеца. А след като свърша тези 3 безплатни месеца, получавате също така 83% отстъпка с този промокод. Така че не се бавете и портфела извадете. А за тези от вас, които не искат да вадят портфели, могат просто първите 3 месеца да го използват безплатно. Нищо не губите, цъкайте линка в описанието и ползвайте Surfshark. Така че да не ви следят хората къде сте и защо сте там. So much incognito. Слагам качулката и изчезвам. Заминавам и бягам. Значи тъс кола, за да я караш някъде на дълъг път, винаги трябва да сложиш кабел с тебе. То не е като врат в Америка да имаш готови кабели, брат, като бензинова колонка си едно, да отидеш, вземеш да го включиш. Как така, примерно, аз във Варна съм ги виждал тези станции в синя зона и така нататък, да. Брат. Ти като си оставиш кабела там, някой ти го дръпне, ти го открадне. Значи сложиш, се зарежда и директно се заключва буксата. В станцията, виж тук има между другото бавно зарядна станция, виж тя няма кабел. Ти слагаш твоя кабел тук и другия кабел в автомобила. Да. Докато се зарежда, той е заключен. Така, от сега предупреждавам, че в това видео няма да съм енциклопедия, няма да разказвам неща, които може всеки да намери. Всякакви статистики, данни за колата, всичко може да си го намерите сами. На мен това лично също не ми е интересно. Аз разказвам само и единствено мое впечатление, мое усещане за колата. Между другото, вижте какво забелязах. Фирачката е със знак на пауза, пък гъста е със знак на такова на продължение си едно. Това е много горчо нещо. Тъй, преместихме се в това ID3, пък почна да духа само. И ти не си ли спирачката и пали вече, край? Това е. Толкова лесно ли? Е, включи се, да. Аз не знам, чудя се къде са бутони, той за колата, той за дисплея ли? Еми да, включиш тук. Ага. Ели тук въртиш то малко зависимо от BMW-то това нещо, завъртиш го напред и виж сега, това е директна. Да. Когато завъртиш още един път, си на брейкинг, което означава, че като караш, като отпуснеш гъста и трябва да рекуперира, да връща енергия батерията.
значи като еко без... и... Да, ама не, то е много яко между, защото като караш, като отпуснеш место спирачката и тръгва и то... По бариера надолу, т.е. да. Може да забавиш допълнително ток. Точно, пък след точно. Това да му задаваш газ. Не знам колко ще вървето и нещо. И тук виж, е тук сега въртиш надолу, задна и като паркираш паркинга, като за BMW седло, и тя гаси колата. Аха. Нищо не правиш. Въпреки, че тук има едно стоп копче между другото, но никой не го ползва. И какво сега просто давам газ, колата тръгва? Да, тръгва. Леш. Искам студено сега, какво правим? А, значи тук всичко е с тъчскрин. Ма дай да не го надуваме тук, че ще ни студи човек. Ще ни падне батерията сега, човек. Ще ни падне батерията на колата. Чакай, сега вкараме тук на климатика да те вкарам да ти покажа малко. Глед, сега ще тук намаляш вентилатора. Леш. А не, не ми пускай климатика, дой точ ток. Това е първата електрическа кола, която карам. Дори на този път, където почти не се вижда маркировката, клиутата, които карах, те не фащаха това лайн асиста на такъв път. Ама тук Volkswagen просто надминаха себе си и своите възможности. Също между другото разликата на клиутата, които съм карал с T-Rock-а и с тази кола, от към лайн асист, Volkswagen са много по-чувствителни техните системи. Клиуто, ти предполагам си карал също. Да, с лайн асист. Усещи ли как просто клиото, когато го караш някъде по средата и то като тръгне да криволичи към линията, примерно, и когато доближи чак линията, тогава рязко те връща то по средата. Това малко в последния момент. Да, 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 пък да това, пък това при най-малко изменение и преместване на ляво или на дясно от пътя и да коригира с, съвсем леко, което почти не го усещаш. Това е това брейкинга да видиш. Това е много за всички електромобили, гледай сега, пусни гъста и гледай какво стана. Трябва да забива. Ще ми дигне на 108 км рейндж, моля да се дигне. Айде, а, ето дигна. О, връщаме на директно и продължаваме, значи. Заредихме 1 км набързо. То докато не искаш гъста, между няма разлика дали са на брейкинг или на директно. Спираме. Газодупка. О, той тока има и бахте залепенето в началото е. Трябва си горе-долу, така, добре. Плюс-минус. Как да го спрати сега? Сплатеват много доста колко време беше. Не, около... С този старт рязък, 7 секунди нещо. Кога трябва да е? 7,5, 8 секунди. 7. 7 секунди? С че 7 и 2 секунди. И ни бяхме на спорт. Да. Но там май имаме. Виж как се скрили за скрити между другото. Да. Много долни. Когато бяхме с една права трава, сега само да ги подминем и яко почерпка за тях, ама сме на ток и просто нищо не се чува от колата. Много е странно, между другото, преди малко ускорихме така до 12 км в час. Не огледайте тук, че има една нула отзади, това са по европейските мерки, ние сме се преместили в Япония, както знаете винаги. Минахме 2 км, то ми регенерира 1 км още между другото. Какво да кажа? Самозареждаща се кола. Движение даваш и аз тя зарежда. Колкото повече настъпваш, толкова повече батерия ще имаш. Това е извода. Тази кола, спрямо T-Rock-а, мога да сравнявам с T-Rock-а, защото само от Volkswagen, по-новите коли, единствено него съм го карал. Тази кола, когато ускорява, самия волан, тази електрическа рейка, се втвърдява повече, отколкото на T-Rock-а. T-Rock-а постоянно ставаше мек, но това може да е, защото T-Rock-а, между другото, беше много голяма схема там да си играя, да го пускам на спорта и него съм го карал винаги на нормал. Него не съм карал на спорта. Когато си на нормален режим, всички тези по-нови коли имат по-меки педали, например, в смисъл не толкова чувствителни на гъста. Волана е по-мекичък, реално да ти бъде по-комфортно на тебе да караш. Пък като пуснеш в спорт и те създават някаква такова изкуствена симулация, си едно нали, по-твърдо управление и така нататък, да предадат ефекта на пътя. Предпочитам да карам дали коли с механична рейка, които ми предават реални усещания за пътя. А не все едно съм си закачил волана вкъщи и си карам на компютъра. Защото в момента точно такова усещане имам. Нали, воланите имат force feedback, предполагам по-голямата част от аудиторията, които ме гледате в момента, знаете, че преди съм карал Sim Racing, все още карам преди съм снимал клипа и вие сте запознати с това нещо. Force feedback, нали, създава усещане, че едно караш ляво на кола, но не е съвсем така. И това е също с тези електрически рейки. Волана завива, има някакъв дилей между това като завиш. Там наляво. Там наляво? Да. Добре, аз към. Има ли дилей тук? Има някакво такова моментно леко забавене, разминаване между това, когато завиш ти волана и тогава, когато завият гумите. Все пак си в Япония, там са пускат миляжи. Да. Сега да направим газодупка от 40 км в час. Какво ще се получиш? Има ли този ряз? Еми, е това е предимството на тока, е това е. Даваш му газ и то веднага цялата мощност имаш. Даже атмосферните двигатели, бензините го нямат това нещо.
това има някакъв леки чакчар, но лично аз се предпочитам да си карам нещо, което има звук. Не знам, не съм карал по-мощна електричка за сега. И сега сме на магистралата, я да направим. Колко е топ спида, знаеш ли между другото? Не е топ спида. Не е топ спида. Тя е заключена, да. Тук не ти трябва да старт два педала, тук единственото нещо, което правиш е даваш газ до дупка и тръгваш. Ама трябва да ни освободят магистралата, тези японци, че виж как карат. Като нормални, хвърчат покрай нас. Имаме възможност, най-накрая, най-накрая, ето го. Има моментно такова залепяне за седалката и после това да отпуска. Но върви добре бе, върви повече от 130 коня кола. Странното, единственото странно нещо е, че няма звук. Няма звук на двигателя. Единственото, което чуваш е вятъра. Добре, айде да регенерираме тук малко ток, че много изхъпихме. Реално, ако го сравняваме с Тирока, той беше 1.5 между другото. Не е 1 литър, както си мислях аз. 1.5 TSI, те са 150 коня. В моите усещания са наравно. Този двигател, който е 200 и колко коня? 204? 204. 204 коня са 150 бензин. Според мен... Там си машина мъжение на друго. Да, да, да. Но според мен от 100 до 150, защото след 150 това малко връща на си едно гъста. От 100 до 150 може да върнете на кантар. Ви знаете, че аз обичам повече да карам по завой, но в момента просто не разполагаме с такъв терен, че да я пробваме колата по завой как се държи. Но иначе, като искаш да изпревариш, напиш газ до дупка, тя не мисли, няма какво да мисли тук. Тока ти дава пълната мощност и ето вече пътуваш с 130 по магистралата в Япония, вече минаваш 14 км в час, 15 км в час. Всичко е точно. Изпреварваш, после штрак, пак регенерираш. Кой топ рентакар имат и Тесла. Може да вземете Тесла, подаем също. И ти си карал Теслата също. Да. При нея има ли разлика, като сложиш на еко, запира ли някакви системи, нещо, климатика по-слабо да духа, от някъде да пести батерия, освен от движението, освен това, че дава ток на колата? Че сакалното там нямаш модове, нямаш еко, нямаш... Нямаш нищо? То там работата е по-скоро, понеже те са на въздушно качване. Да. И там си ги си наместваш въздушната на качване. А, и т.е. това всичко зависи от аеродинамиката. Да, и като се засили повече колата, тя директно става на максимално ниската стойност, да става ниско на пътя. И така, иначе с самото колело. А, и взема друг път. Взема се, да. Чечо, давай, че съм карал ти нещо, ме е страх. Това също път, кой ще каже, това ще е плана. Да, да, да. Ма ние сме бързи, ние сме със скоростта на тока тук. Скоростта на тока се умъча, ако му дадем електричка, ще закъса на 200 км, няма може би повече. Между другото, да ти кажа честно, последното Клио, дето ми го даде четвърто поколение, ми изкара еко шофирането ми, нали колко економично шофирам, да, уния за лестенца, половин лестенца от 5. Половина от 5. Или едно и половина от 5 ми изкара, нещо такова. То между другото има значение, кога е било рестартиран. И хиляда... Лестенцето, кога си е рестартиран лестенцето? Ами, тръгнах на 5 листенца от тук, от Варна. Общо взето така. На 5 листенца тръгнах, на 1.5 се върнах. Тоест, много неекономично съм карал. И пак за колко му бях навъртял, не мога да сетя точно. 4.5, 4.6. 4.6 до 4.9, нещо такова беше. Е, тия коли мога да се карат на 3.5. Там са 5 листенца. Така ли? Е, да. Ама то на 3.5 ще е с 90 по магистралата е. Сега не казвам с колко е, къде, но така се получава. Смятай, 3.5 могат да се карат. Тирока ми даде 7.5. Опа, от вашите тук някой. Да, тя ми е жената си го запази вчера и го кара тук. Смятай. Доставка на исторически парк директ. Take away, а? Да, каза искам кола, дайте Клио, автомат и добре. Работят навсякъде, където ги видите просто, това е. Убеден съм, да ми кажете, докарайте ми колата или с къде, тия да ви я докарат. Веднага, само казвате и караме. Чакай, че ми е много... О, леко! Не бе, спокойно. Тя сама ще спре. Имам навик вече. Колите сами да спират при вас. Ти рока особен, фолксвагените. Тей, приключваме нашето пътешествие. Оп. А, така... Готов. С финестра. По общи линии, хареса ли ми? По принцип бих се взел единствено тази кола да я карам, ако искам да стигна някъде в града на къси разстояния от точка А до точка Б и да не ми шуми на главата. Двигател, да не се нервирам, нали, допълнително, като има трафик и така нататък.
спокойничко пускаш си музичка, примерно някъде в трафика, перфектната кола. Да изляза с нея на дълъг път, не бих. Там ми трябва нещо агресивно, там ми трябва нещо, което ще прави кеф от самото каране. Това, честно казвам, на мен лично не ми доставя кеф, освен Line Assist-а. Line Assist-а ма кеф е адски много. От към усещане, от към каране, това е кола някаква спокойна, за да отидеш да си свършиш някаква работа с нея. Не е кола, от която ще получаваш някакви ярки емоции, някакво брутално усещане от шофирането. А, в града си е много яко. В града, да, в града си стари казва. Много се включваш навсякъде и излизаш. 100%, защото това докато му дадеш газ, то няма 1000 оборота там, докато надуи турбото, че докато това, че докато онова, даваш му газ, то се тръгва и може да се престроиш рязко бързо. Може да накажеш. И безопасно ще се престроиш. Да накажеш мислите вагаджи. Още не е навлязал толкова навътре. Смисъл, аз не съм навлязал толкова навътре в нещата с електрическите коли, че да макефи която и да е електрическа кола, то толкова колко съм карал, не? Не съм. Това е първата реално изцяло електрическа, която съм карал. Нямаш база на сравнение. Като хора, нямам база на сравнение. Но ти имаш, може да споделиш сравнение с Теслата. От към ускорение, от към усещане, емоции на каране. Кое е по-добре? Кое би избрал? Това ID3 или Теслата? Те са тотално различни автомобили. Многото мога ги сравняваш. Те са малко и като в отделни класове. Теслата опелява много по-луксозна. По-стабилна на пътя. Много голяма разлика между Теслата. Знаеш какво има? Това е аеродинамичността. Като я пуснеш пилно по магистралата, на някоя спускане надолу, кажеш 120 и дадеш на неутрална, защото ти можеш и тук и неутрална да дадеш. Да. Освен това, даваш на неутрална, тя ускорява, стига 160 и тръгваш да я закачаш да намаляш. Теле? А пък другите електромобили, като пилно като това ID, коните, лифовете, те не са толкова аеродинамични. А пък те са освен аеродинамичността и тази тежест, която има, е прави много стабилна и много хубава инерция има. Смятай. Иначе като усещане е много готино. След време, ако всичките станат електрически, според мен ще пробват да вкарат някакви спортни мрени. Ти първо знаеш на Тайкана. Да. Нали знаеш, че има две предавки. Той не е с електромотора само да върти. Там имаш първа и втора предавка. Да. И когато ускоряваш, правиш примерно 0-100, когато закача втората предавка, се усеща като в истински автомобил. Се чува са... Теле? Как закача на втората предавка и има един такъв звук електрически ускоряващ. Много интересен. Ето... Аз си мисля, че почна да правят някакви спортни версии на повечето коли с някакви такива звуци малко като Spaceship. То Тайкан е, между другото, има такава Turbo S версия, която е, т.е. Да, най-мощната е. Да. Аз не съм чувал някъде още във Варна да има Тайкан и решил да кажа, че съм първи да отида да има. Ама в София има. София има, да, за София знам, че има. Това е зеления Тайкан, който е. За Варна, ако пили някакъв случайно Тайкан, веднага ще му се размаха моя мост. При малко молята да я видя този кола какво представлява. Защото това наистина, това много ме закачи този Тайкан. А вашата смисла, мерил ли се горе-долу на усещане така как е? 0-100? Или до 100 усещане спрямо? Не те знам в каква друга кола съм. Не, може би, може би това е най-бързата, в която съм се возил. Ами някакви M-ки, нещо, AMG-та, не си ли? Не, не съм. Трябва да ме вземеш да ме поводиш, бе. Е, трябва някой път. Някой път, между другото, трябва да разходя по заводите нататък. Японските ни заводи с Clio RS, да виж колко стои много RS Line. Аз не очаках толкова много да стоите с кола в пътя. Защото е с малки гуми, защото такова не е, просто е hot hatch, наистина е hot hatch. И Renault почнаха да правят много брутални коли. Megane RS Trophy държи на най-добро време на N-Ring в кола с hot hatch. Коли с предно. Това е леко такова упростен вариант. Доста упростен, нали, спрямо RS Trophy. От към двигател, от към ходвач, аз към всичко. Но пак е направена горе-долу да стои. Не е така мека да заваля в заводите, стои си. Наистина стои. Благодаря много на Top Rent A Car за поредния път, че ми предоставиха различна нова кола за мен. Да дойдем да го образуваме с Омача малко, да види електричките. Ще той кара от всичко, с Омача от всичко разбира. Ах, чаква, всичко не разбира. Дайте ме Тесла да карам, тогава ще разберем вече от всичко. Тогава ще набутам много навътре вече при електрички. Там мога да има вече база за сравнение. Между другото, някой път мога да измисля нещо с Тесла нещо. Може да измисля. По-нататък. Всичко зависи от вас, дали на вас ви харесва този контент. Благодаря на тези от вас, които ударихте лайковете авансово още преди да сте гледали клипа. Ако искате още такива видеа, subscribe. Не забравяйте камбанките да получавате известия, когато излезе ново видео, защото YouTube обича да не праща известия, ако нямате камбанки. До следващия клип и чао-чао!